Следва продължение по потребителски казус, който следим в новините. Доставчикът на цифрова телевизия Viva.com повече няма да тормози 85-годишната си клиентка от шуменското село Драгоево. След намесата на СКАТ и на Комисията за защита на потребителите, операторът доброволно е прекратил договора си с Недялка Данева, която повече няма да плаща неустойки на Viva.com. Случаят следи Георги Александров. Проблемът на баба Недялка с Viva.com не е прецедент, а поредната илюстрация на това как служители на Телекома се възползват от някои слабости на определена група хора, за да ги превърнат в нещастни клиенти. Казуса, който засегнахте във вашия репортаж, е един от интересните казуси, които пристигат при нас. На 13 юни миналата година представител на Viva.com заребява жители на Драгоево да станат абонати на услугата цифрова телевизия, но пропуска да ги информира, че повече няма да гледат национална телевизия СКАТ. Абсолютно нищо не обясни. Абсолютно. И аз не съм предполагала, че няма СКАТ. Аз без СКАТ не мога. От промоцията на цифровата телевизия на Viva.com в Драгоево вече са изминали над 7 месеца. При това положение Комисията за защита на потребителите е силно затруднена да докаже, че баба Недялка е станала жертва на умишлена търговска заблуда. За съжаление, това нашите длъжностни лица няма как да го установят, дали е така или не. Затова моят призив към тази жена и към всички потребители е много внимателно да четат какво точно подписват. Защото след полагането на подписа в договора става въпрос за едно облигационно отношение. Тоест, с прости думи казано, ние не може да изземваме функциите на съда. Пенсионираната учителка твърди, че след като е поискала да разтрогне договора си с Viva.com, е платила на оператора неустойки в размер на над 250 лева, при условие, че преди това от компанията са поискали компенсация в размер на 196 лева. Проверката на инспекторите е установила, че неустойката, която баба Недялка трябва да плати на Viva.com, е в размер на 235 лева. Според издадените фискални бонове обаче, до сега жената е платила 217 лева. От Viva.com уверили инспекторите, че ще прекратят договора си с разочарованата им клиентка, без да искат тя да им доплаща неустойката. Административното производство срещу оператора продължава. В момента инспекторите проверяват дали договорните клаузи между Viva.com и клиентите им са съобразени с Закона за защита на потребителите.